След като сме добавили допълнителните дейности в детската градина, вече можем да пристъпим към меню групи, откъдето да добавим списъка на децата по допълнителни дейности. Това може да се направи отново от ръководството в детската градина или да се направи от самата фирма по допълнителна дейност, като всяка фирма по допълнителна дейност съответно вижда само своята допълнителна дейност и ще добави списъка за своята допълнителна дейност. И тук добавяме допълнителните дейности на всяко едно дете. Как се добавят допълнителните дейности? Избираме си групата, в случая да кажем втора, искаме бутон добави дейност и ето тук ни излизат всички допълнителни дейности, които ги има в детската градина. Избирам си една, разбира се, тук въвеждам правилната дата, английски език и тенис на корт. След това минавам на второто детенце, въвеждам и неговите допълнителни дейности, да кажем визуални изкуства и тенис на корт. И така добавяме допълнителните дейности за всяко едно дете, като ако детето се отпише от конкретна допълнителна дейност, да кажем ходи на тенис 1 месец, не му харесва, иска да се отпише от тази дейност, просто въвеждаме дата на отписване. Ако след 2 месеца реши отново да посещава тази допълнителна дейност, просто избираме с плюсчето и добавяме, да кажем от 1 януари, отново го записваме на тенис. Така въвеждаме дейностите. Ако това го прави фирмата, съответно тя ще въведе само за своите дейности, тъй като има фирми, които имат и повече от една дейност. След като добавим на всички деца, натискаме бутон Запиши и допълнителните дейности на всяко едно дете са въведени. След като сме въвели списъка на децата, ще отидем в меню Преференции. Ако има деца с преференции, те трябва също да се отбележат. С плюсчето добавяме преференция, пак ще маркирам всички месеци и ще оставя само от октомври до юни. Избирам си преференция, да кажем 50%, тъй като е второ детенце. За английски език ще направим същото. И за тенис на корт също. Там, където няма преференции, не въвеждаме нищо. И във всеки един момент можем да добавим такава, ако се налага. Записвам и вече списък с децата ни е готов, както и преференциите на децата. Преференциите също могат да се въвеждат както от ръководството на детската градина, така и от самата фирма по допълнителна дейност.